хижа Вихрен. След малко започва изкачването. Започваме, но е страшен студ. Слънцето вече огрява горе върховете. Така, 15 минути вече катерим. Ето там долу някъде трябва да се пада хижата. Правиме кратка почивка, 1-2 минути и продължаваме напред. Най-накрая излизаме на слънце. Буквално в реално време хващаме изгрева. Катерим от около 45 минути вече. Един час след началото на пътуването предстои да преминем през тази стена пред нас. Не съм изкачвал Вихрен до сега, но ми изглежда, че това ще е най-тежката част от изкачването. След 2 часа изкачване, надявам се да се чувам добре. В момента трябва да прехвърлим ето този хълм и започва вече същинската атака нагоре към върха. Но преди това се откриват ето такива гледки. Сега според табелата някакси трябва да преминем през всичко това за 40 минути. Аз силно се съмнявам, но ще видим.
Катерим се вече малко над 3 часа и тук горе-долу вече пътеката свършва. Започва катерене право нагоре. Неизбежно тук ще трябва да използваме и 4-те ни крайника. Последен напън. Имаш ли нужда от помощ? Малко ми идва в повече. На финала сме. На финала сме. Дръж се. Аз се държам. Дръж се. Видиш ли знамето? Просто е много високо и всичко се рони. Да. И е много гадно. Дръж се. Последно.
3 часа и половина. Ни отне долу от хижа Вихрен. И поогладняхме малко. Беше ужасно. Не дейте да идва. Много е гадно. Беше малко тегаво. Малко. Но си струваше. След тежкия преход към Вихрен преценихме, че по-скоро е време да си ходим. Тръгваме, но не сме разочаровани. Все пак за първ път идваме. За първ път сме на толкова висок връх. Така че да, следваща стъпка Банско. И така, хора, рязко се прехвърляме в следващия ден. В крайна сметка Вихрен беше всичко това, което очаквахме, дори може би една идея малко повече като трудност. Накрая тази стена, която трябва да се катери, когато атакувате самия връх, беше изключително тежка. Направихме поне 3-4 кратки почивки по пътя нагоре. Сега някой по-опитен планинар може да ни се смее, но ние сме пишман планинари и за нас си беше трудничко. В крайна сметка ние сме доволни. На табелата, която посочва посоката за върха, табелата, която е на хижа Вихрен, пише, че до самия връх времето, което ще е нужно, ще е около 3 часа и половина. Ние успяхме за точно толкова време, тръгвайки в 7 и нещо. Видяхме това голямо стадо от кози. На връщане вече не видяхме нито една козичка. Та явно бяхме от малкото късметли, които успяха да ги видят сутринта. На моменти се катериш по почти напълно отвесни скали. Въобще има адреналин, има гледки, има много технични участъци. На нас много ни хареса. Просто трябва да имате една адекватна подготовка преди да катерите този връх, според нас. И добри обувки, защото на връщане почти няма как краката ви да не се набият. Просто няма 2 метра, в които да има права пътека, хубава, изключително каменисти и трудни пътеки. Целият преход е изключително труден от самото начало до края. В крайна сметка, когато се качите горе, се откриват гледки, които трудно могат да бъдат описани с думи, трудно могат да бъдат уловени с камерата. Просто трябва да отидете и да го видите с очи. Това беше всичко от мен. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, ако ви е харесало и до скоро виждане.